как сте? Надявам се, че си прекарвате и добре. Идва време най-накрая да ви споделя една друга моя огромна страст, която е свързана с азиатското изкуство. И да, може би се досещате, кей-поп вълната, корейските филми, също така и японските филми и японската музика. В частност за мен, но просто това е една огромна вълна от азиатско изкуство, което в последните години залива цял свят и не знам даже откъде да започна, защото е една много всеобхващаща тема, но ще се опитам да се стесня до началото и може би по-скоро кей-поп, индустрията и корейските сериали, тъй като в България в момента се излъчва или по времето, в което вече ще съм пуснала това видео, може и да е приключил този сериал. Сериалът Съкровище в двореца по БНТ. И само да кажа, това не е първият южнокорейски сериал, който се излъчва. Преди няколко години по BTV се излъчваше Ирис. Мисля, че по Диема Фемили имаше още един южнокорейски сериал и по БНТ също имаше един кулинарен сериал, който вече имената им не си ги спомням. Та, това е поредният южнокорейски сериал и няма да се спре до тук. Ще има и още и просто това ме прави страшно щастлива да чуя, че по българската национална телевизия се излъчват южнокорейски сериали. И също това, което бих искала изключително много да споделя с вас е просто енергията и емоцията, които тези филми, това изкуство предава. Защото имам моменти, в които просто падаш от стола и се заливаш от смях или пък плачеш и просто сълзите капят и капят и капят и наистина тяхната кинематография някак си успява да предаде много-много силни емоции и много силни чувства. И те са доста експресивни в лицата си и в играта си и са много по-различни от източно европейското кино и западноевропейското кино, както и американското. Тяхната игра е много специфична. Понякога, ако някой гледа на пръв поглед, ще си каже да, но те преиграват или пък не е естествена. Честно казано, те си имат техен стил, техен начин на игра. И за всеки един, който се интересува от актьорска игра, мисля, че е интересно да погледне как се възприемат нещата. Естествено, не мога да твърдя, че това, което те правят, е модел за подражание навсякъде, защото всяка една култура има своите определени начини на актьорска игра, а също и музикалната им индустрия е много специфична, много по-различна от нашата и също от американските изпълнители. Но за това пък е изключително интересно да се гмурнем в нея. Ще представя два сериала, които наистина ме докоснаха и по този начин започнах да следя корейските и японските сериали. И да направо, нека да видим трейлерите и след това ще коментирате дали бихте ги гледали, дали сте ги гледали и как те са ви повлияли на вас. Схемата започва от манга, преминава в аниме и аз гледах анимето. Това беше най-първото аниме, което гледах и то се казва Mischievous Kiss или Playful Kiss, а на японски Itazura na Kiss, което ще рече закачливи целувки. И ето, историята е гимназиална. Едно момиче, което се влюбва в най-добрият ученик в цялата гимназия, има от най-отличните оценки. Просто той е перфектен във всичко, във всяко едно нещо, което прави. А тя, милата, за съжаление, е най-надъното, ако става въпрос от към оценки, доста е несръчна. И тя просто му се обяснява в любов. И се случват доста забавни неща между тях, защото той първоначално отхвърля нейната любов. Но тя, по стечение на обстоятелствата, се премества да живее от тях, при неговото семейство. И заедно преживява доста интересни моменти. И нейната борбеност и целеустременост
да получи това, което иска, т.е. да получи неговата любов, да бъде добра за него, да бъде най-добрата за него. И накрая трябва да видите сериала, за да разберете дали се случва това. Но наистина той е сериал, който ме научи, че когато дадеш всичко от себе си, за каквото и да е било, винаги и просто никога да не се отказваш, колкото и да е трудно. Дори за една детска, бихте казали, невинна любов, но това гимназиалната любов винаги е на ръба между живота и смъртта. И точно този сериал е много забавен. Моментите, в които се смеете, които може да пуснете по една сълза, просто това е много, много силен сериал. И определено даде началото за да продължа да гледам японски сериали и корейски. Следващият е Hana Yori Dango, Boys Over Flowers, Момчетата от цветя. Този сериал мисля, че беше вторият, който гледах. И е с едни от най-любимите ми японски артисти, актьори и певци, защото те там са и актьори, и певци, и модели, и всичко. Сериала е в два сезона и има специален филм към него, специално японската версия. Корейската версия е в един сезон. Действието се развива в гимназията, където Макино Цукуши е едно най-обикновено момиче, което идва от обикновено семейство, бедно семейство, бихме казали, за техните стандарти, но учи в гимназия с най-богатите ученици, най-богатите деца в Токио. Четиримата F4, т.е. четирите цветя, са момчета, които са най-богатите и те буквално са лидерите в гимназията и буквално управляват гимназията. Всичко се случва каквото те искат, каквото те кажат, а попаднеш ли им на мерника, просто е фатално за учениците в стил американската гимназия. Дом Йоджи Цукаса е техният лидер на тези четири момчета. Макино Цукуши е момичето, което се изправя на техния път и застава срещу тях. И решава да отстоява себе си и да отстоява своите решения. И това е първият път, в който някой им се противопоставя. Естествено, тя попада на техния мерник и те започват да я тормозят. Но всичко това тормозене и всичко това правене на bad boy, на лошото момче, всъщност крие много комплекси за тези момчета. И сериалът разгръща всеки един от характерите на момчетата, както и на момичето. И постепенно техните взаимоотношения от врагове се променят. Има много интересни истории между главните герои Дом Йоджи и Макино, които всъщност се влюбват един в друг. Любов е много силна, но среща е много трудно. Тя е бедна, той е богат. Разделението между бедни и богати е много силно изразено в Япония, както и в Корея. В този сериал става въпрос за приятелство, за ревност, за лоялност и най-вече за любов. Колко са сладки заедно. Определено, когато гледам всичко това, се отново преживявам целият филм, сериал заедно. Кой е принцът на белия кон? Дали наистина принцът на белия кон съществува или пък не. И наистина това е една борба за оцеляване, борба за любов. Никога да не се предаваш отново. Постигнеш това, което искаш. Винаги можеш да постигнеш това, което искаш. Винаги можеш да бъдеш човек, който искаш. Просто трябва да дадеш много от себе си. Истинската любов наистина побеждава всичко. И това, че накрая двамата главни герои се противопоставят на всичко и на всички, за да бъдат заедно, е уникално. Скоро излезе и ремейк на Boys Over Flowers, което е корейската версия и се казва Meteor Garden, което е като продължение, което все още не съм гледала и някакси
се възпирам да гледам, защото знам колко много са ми повлияли тези сериали. Не искам все още да ги... да си разваля, може би, представата за тях. Може и да ми хареса сериала, не знам. Ако някой го е гледал, да пише и да ми каже, да, определено трябва да гледаш и по-добре не. Тук ще приключа с тези два сериала. Моите любими сериали. Сериалите, които наистина са ми повлияли страшно много, за да започна да слушам корейска и японска музика и да науча много повече за тяхната култура и буквално да се влюбя в културата им. Така че се надявам това ново видео по-различно да ви е заинтригувало, да ви е харесало най-вече. Нямам търпение да видя вашите коментари и вашето мнение. Споделете кой е последният корейски сериал или изобщо азиатски сериал, който сте гледали. Дали тези сериали, които аз споделих с вас, са ви харесали, какво е вашето мнение. Много скоро ще направя реакция с други такива сериали, а също и с песни, както казах по-рано, така че ще ви държа в течение. И помнете, животът е вдъхновение и бъдете вдъхновени. Довиждане и до скоро от мен. Чао!